Колеги, сега пуснахме системката, правим втори опит. Ще променим заданието на 160 градуса. В момента то е 100, толкова колкото е било вчера на миналия опит. И тук сме включили осцилоскопа, който в момента показва синусоидата на входа на solid state релето и съответно на изхода също ще показва толкова, защото solid state релето е включено постоянно. Ето сега махаме го тук и показва на изхода на solid state релето, т.е. когато е постоянно включено. След това, когато почне да командва на импулси, синусоидата ще изчезне. И така, пускаме задание 160, да видим как ще се води процеса. Ето. Явно ще го постигне 160 и ще го следи точно, но въпросът е времето, за което това ще стане. Затова сега изключвам и горе-долу ще засеча за какво време това би станало.